Здравейте! Днес ще ви покажа как да завършите реда. Тук съм си избрала една хубава розова прежда, да сменим малко цвета. Изпилела съм си няколко редчета висок пълнеж с една намятка. Сега ще довършим реда и ще ви покажа как ще завършим реда и ще прекъснем преждата, като скъването на конеца аз ще ви покажа два варианта за скриване на конеца. Така. Ето тук завършваме реда. И ако примерно сега това е нашия край на преждата, ние трябва да прекъснем конеца. За да застопорим самата прежда, да не се разплете, правим една